на аз. Това бяхме чули да се очака да ги проверя, пристигна ли да се достатък. Тук почвам и даже да чисти. Не, те не са тези помарши. Тошо, взривал към мене, Тошо! Тошо! Thank you.
Thank you.
четверо как-то. Yeah.
Пусти, пусти его! Thank you.
Удар! Удар! Удар!
Нищо, играй! Тука банката! Едно! Браво, се! Нищо!
Ти ще ванка. Thank you.
Slobodni! Oj! Daj pak. Thank you.
Yeah.
Не. Сам буте бе, буте без страх бе, хайде буте бе. Ти ти бьет да хай буте. Там. Там.
Bolchev! Thank you.
Още нещо направете и направо вагона, честно ви кажа. Няма се занимава. Чакай сигнал. Hey, Jeff.
Колега, това кое е полувреме? Второто. Второто. Да, толкова и ай. Gabriel,
Ajde, Чего?